Не съм бил почнал. Не съм бил почнал без да искам. Така хора, с мен е Дидо Ди. Я да видим кой има тук. Меч Меча е и стрелите. И лъка. Ако вляза днеска, може Няма да вземам лъка вече. Добре, как си Дидо Ди? Добре, влязах тук що. Бирам си полшанките. Ти нали ще влизаш? Влязох вече. Не говоря на Иван. на Иванчо. Изчакай да си намести оръжията. И аз вземи честплейта, защото те са чупят лесно. Аз сега ще се подредя инвентара. Как се прави? Така. Оп. Какво прави? Лък. И тогава 17 парджоле. Дидо Ди. Паджони! Къде са? Отиди в средата, бързо, бързо! Бързо отиди в средата! Сега има много хубави. Знаете ли Мокни Дидо? ли Станиславе, не играй с клипа, мокни. Аз му помагам. Не му помогне. Човек, аз съм гледал и преди Skywars как се играе. И Дидо Ди знае. Това съм го играл. Кой? Майко. Кой има бе, Дидо? Аз съм за Дидо Ди. Аз пък съм хъха, Дорян хъха. Направо веднъж ми хруна да се кръстя като Shadow Hex. Аз първо се бях Кристиан. На това мой да свириш. Отивам в на главния остров има Крипър. Ало, каза се. Ще излизате ли? Плеям да каналите. Гого е навън. Шавиба, мамата шавиба. Гого е навън. Това е клипа. Ай, чао. Дидо, това е моя клип, тъй че да казвам коси. Уоу, Какво? Diamond. Ще ги изкопам. Бързо е, събори Дидо Ди. Ама, Чекай го с лъка, с лъка! Той е моята той къде е? Къде е? на червен. Сега? Да. Добре, аз чувам. И аз. Станислав сега. Няма да идваш, дава само нас двама. Аз никога не съм идвала. Браво, не дават повече двама. Не, дават. Максимум. Аз ще казвам. Максимум е петима. Тука бе! Ти глух ли си? Дай да стигна тук. Ай. Аз гледам Дидо. Добре, Дидо Ди. Нали си фен на Дидо Ди, ще гледаш Дидо Ди. Не, аз не съм фен на никого. Аз пак съм на Хеванбу. Аз просто чакам Дидо да тръгне. Според мен Хеванбу е по-готино от Дидо Ди. И според мен. И хич ми псува. Не като твоята мамица. Джи са държи. Много. Не се обиждай, Дидо. То си вярно наистина. Няма какво да се обижда. Станислав псува, много ясно. Аз ми псувам в клипта. Псуваш се пак, нали? Едеш, Дай нали? всяка си псуваш. Ай, къщ тук. Като се отваряш. Си гледа работа. Ще питаме Дориан дали може да ни... Не. И няма идваме за време. Една играеш с Дориан и са маха. Готово, пристигнат на острова. Виждам да, Дидо. Крипър! Майко, бегай! Вземи енчантите. Уау. Вземи. Ай, чао, Дидо. Бързо. Мокни ме, Станиславе! Тихо ти, бе. Ти като не можеш Тронс. да направиш мани... Нобък. Няма пък, бе! Айде, бе, не се карай, нали? Кога ти я щупя, бе? Почнахте бой, нали? Да, защото този педал няма. Варете към Денито. Май са от тук. Добре, аз имам Денито. И няма да тук. Доряни ти няма чуваш в него, защото аз така. Добре, само да се довършим клипа, човек. Виждам те, Дидо! Дидо, Ди! Чао, почивам Денито. Айде, падай! Дидо се махна.